Здравейте, аз съм Ашли Кит и днес играя в сервера на Crossfire PvP България и ще заснема евента. Може малко да ви лагва, не знам точно. Всеки момент ще започне. Искам да пожелая честита нова година на всички, тъй като не съм записвала от новата година. Аз преди това мислех да снимам на новата година евента PvP България, но не успях да го хвана. Имах някои лични проблеми. И така, сега ще снема евента. Не знам обаче на вас колко ви лаги. Започна ли това чупене на чисто или просто някой си сваля айтемите? Добре. Добре, какви са тия фиданки сега? Май започнахме, не знам. И тъпа, гледайте. Блокбар. Как се качи там? Ай, супер, приеми. Така, аз ще кача горе на честа. Ама сигурно биха... Не, свалиха ни. Естествено, че няма позволя да стоим горе. Хайде да започва и така. Не съм записвал май пак доста време. 2 седмици минаха. Скоро мисля да направя някой giveaway, но ще видим как ще потръгне нещата. Аз ще спра за малко, докато... започнахме. Глупости, няма да спирам клипа. Аз едва ли... Това изобщо не знам как ще успея да взема нещо, но... Толкова с много хора... Да! Всичко изпуснах. Everybody just... Добре, поне бяха да казали, че започваме. Нещо такова. И къде чупят сега? Аз какви глупости имам, някакви цветя. Това чест може би ще го щупят. Хубаво е, че са близо до земята. Хайде. Ама къде чупят, мале? Не знам как лаги, дали на вас толкова ви лаги, като гледате клипа, но на мен просто е доста гадно. Айде. Така. И може би ще се наложи да спра клипа, докато почнат по-интензивно да чупят. Тук между другото има някакъв наградник. Искам. Другата седмица очаквайте нов евент. Евенти. Добре. Че ми лагва. Айде, почнаха и там да чупят, аз ще обаче тук по този наградник. Дайте го. Май там чупят. Сега съм седи малко по-различен текстър пак и той не се различава много. Супер, Melon Seeds. Май от този. Забравих, че не може да се пише. Как е името на тоя? Боже, ето го Crossfire. Не, нищо няма да мога да взема. Хайде, искам да взема нещо. Никога не мога нищо да взема от тия евенти, по дяволите. Ето, нищо не взех. Ето, пак нищо. Имам ужасен късмет. Това много ме дразни, обаче не мога нищо да взема от тия евенти. Той е станал по-щедър вече Crossfire в тия евенти, обаче пак нищо не мога да взема. Прекалено малко айтеми за толкова много хора, ужас. Направо. Добре, ако някой е хванал нещо, не е честно. Аз нищо не мога да взема. Виждам само как падат айтемите. Никога нямам такъв късмет да взема нещо, а ще стоя тогава по този наградник.
Дано да успея да хвана нещо. Хванала съм 10 дърва. Вау, големия късмет. Хайде, кросфайр, чупи ги тия. Май хванах нещо, не съм сигурна. И премахнаха се айтемите. А, не са. Не, нищо не взех, сериозно ли? Не. Сега вече въобще не мога да взема нищо. Не. Толкова яки неща. Вече аз не мога да взема, много ме яд. Да, една дел. Ми така е, сте толкова много души, как да се вземе нещо? Само виждам как ми падат айтемите и не мога нищо да взема. Имам брадва, ефективност 2, ама аз искам от тия броните. Аз ще сложа някаква музичка, няма да стои просто и така клипа, защото иначе е много безинтересно. Хайде де. О, боже, ботъл енчантник, какъв късмет. Че съм взел и дори това. О, меч, супер! Какъв е? Шарпнес едно велик. Няма що. Меч, айтеми. Чупи тука. Не. Поне взех нещо, не е толкова зле. Да взех един меч, шарпнес едно. Добре, хем падат върху мен, хем нищо не мога да взема. Каква е тая глупост сега да става? Какво? Вече не мога да си, ядосвам се. Трябва да стоя явно отстрани, за да взема айтеми. Не знам, ще пробвам тази тактика. Не. Както и да стоя, очевидно нищо не се взема. Аз ще спра клипа. И ще се върна, когато към другите части от евента. Айде, чао за сега. И здравейте, аз се върнах и сега ще има, мина чест евента. Сега има Ward Mountains. Тия привейтове не ги гледайте. Тия са глупости, не знам, що съм ги писала дори. Между другото, докато бях спряла клипа, успях да хвана още някои неща, което е доста добре. Protection, не пак е добре. Точно все едно е трябвало да спра клипа, за да стане това да записвам. В тази фидан какво съм сложила и аз тук? И сега тя ми е хубаво, че ги хванах. Аз съм доволна. И сега отиваме на следващия евент. Само да ги оставя. Тя набързо. Глейсрода, семената и сега. Warp Mountains. Този клип, може би след малко ще го спра, ще го продължа в друг клип, защото в тия привейтове казах, не ги гледате, тъпоти са. И ето тък му започва. Аз сигурно ще го снимам в друг клип следващото. 2 отделни клипа ще са, не знам, така мисля да са. И добра идея, започнахме. Сега тук на Warp Mountains трябва да се изкачим по-нависоко и да намерим честовете скрити в не знам точно как е, има скрити честове. Но обикновено не ги намирам аз ама ще видим как ще стане. И така, айде чао за сега за този клип, защото ще започна веднага следващия. Айде, чао!